Ние изкарахме обаче място за почивка. Мястото за почивка е точно на 45 градусове наклон. На чудни скали. Да я фърля и ще падне. Ще падаш, е! Да го записваш това, е. Халкеш от Маракеш. Валю се намери място, е. Валю се намери кръсло направо. При баня, Еми да, дръж се за тревата. Между другото, само да покажем така за какво се държи. Къде се намираме? Няма проблем. Лайк ли му да? Лайк му да. Направо заради картешницата с лайковите. Не е малко натам, бе. Що е, срам ли те? Колко му даваш наклон на кура, е? Да, ти ли ще ми кажеш къде я снимам, бе? Малката му пишка. Да, затова ли предния път вика като жена? Да! И това на това е карма, брат! Да, ама не паднах, човек. Присмиваш на един, ама и теб с полетяват. Опалянка, я. Снимай си грозната мутра малко. Моята ли е грозна, я? Не, бе, те не пръскат въобще. Няма такова нещо, бе, кончета. Ти пак ли ми кажеш на къде я снимам? Да. По-бързо. Аз те да пуша тогава, като си много отворен. Това е за пали стига. Не! Ама нека.